разказва отстъпки в Украйна, последвани от интензивна ракетна атака. Гледайте до края. На 3 юли, по време на телефонен разговор, руският президент Владимир Путин е дал ясно да се разбере на американския си колега Доналд Тръмп, че Русия няма намерение да прави компромиси по отношение на действията си в Украйна. По думите на Тръмп, разговорът е бил дълъг и обхващал разнообразни теми, включително Иран и текущия конфликт. Въпреки това, той е заявил лаконично пред журналисти: говорихме и за Украйна. Не съм доволен. Путин е подчертал, че целите на Русия остават същите и военната операция ще продължи, докато не бъдат напълно постигнати. Малко след този разговор, столицата на Украйна отново беше подложена на масирана въздушна атака с дронове, крилати и балистични ракети. Според украинските военновъздушни сили, 3 балистични ракети са били изстреляни към Киев, а над 50 дрона са били насочени към града. Падането на отломки е причинило щети по цивилни сгради и е довело до ранени 23 души. Президентът Зеленски заяви, че за първи път са били използвани дронове прихващачи, които успешно са изпълнили задачите си. В същия ден се появи информация, че Съединените щати прекратяват доставките на определени ракети за украинската ПВО, включително тези за системата Patriot, единственият ефективен инструмент за прехващане на балистични ракети в украински арсенал. В Украйна се намират около 8 Patriot системи, както и различни други, включително Игла, Бук, Аристи и НСМС. По последни данни, освен Киев, дронове са атакували и Одеса, Миколаев, Суми и Харковска област. Общо 539 дрона са били изстреляни срещу Украйна в нощта на 4 юли, рекорден брой за едно денонощие. От тях 268 са били унищожени от ПВО, а 208 са неутрализирани чрез електронни средства. Същевременно Русия е използвала ракета Кинжал-6, Искандерма или техния севернокорейски аналог КН-2-3, както и 4 Искандерка крилати ракети, от които 2 са били прехванати. 9 ракети и 63 дрона са ударили 8 различни цели в Украйна. През юни броят на атаките с дронове също е рекорден, близо 5500, придружени от стотици ракетни удари и над 4800 управлявани бомби. Организацията на Обединените нации изрази тревога от нарастващия брой цивилни жертви в резултат на тези атаки. Германия се опитва да помогне на Украйна със секретна оръжейна сделка. Според източници на немския вестник Билд, Берлин е притеснен от решението на Вашингтон да спре доставките на ракети за ПВО и възнамерява да постигне тайно споразумение с Тръмп за снабдяване с нужните боеприпаси, които след това да бъдат предоставени на Украйна. Германия вече доставила няколко системи Patriot и Аристи, но се нуждае от още. Очаква се одобрение от Пентагона за закупуване на още 2 системи с пълна окомплектовка. Лемод не допълва, че освен да купува, Германия планира и производство на нужните ракети. Рейнметал в партньорство с Lockheed Martin подготвят съвместно производство, но първите готови бройки ще излязат от заводите едва след година. Пълният капацитет се очаква да бъде достигнат около 2028-2029 година. Също засилва инвестициите в украинската военна индустрия, като най-силната страна на Киев остава производството и използването на различни типове дронове. Към коалицията на дроновете с водещи държави Великобритания и Латвия се присъединиха и Белгия с Турция. По време на посещение в Дания, Зеленски подписа договор с американската компания SwiftBit за съвместно производство на дронове прихващачи. Натискът в Харковска област ескалира. Според Украинския център за отбранителни стратегии, Русия е променила тактиката си в Харковска област. Вместо малки щурмови групи, сега атакуват по-големи формирования от по 2025 души. За придвижване използват изоставени инфраструктурни обекти като газопроводи. Установено е и повишено използване на дронове, снабдени с фиброоптични кабели за по-добра координация. На 1-226-я ден от началото на конфликта, украинският генерален щаб съобщава за 10 въоръжени сблъсъка в района. Най-тежки са боевете около Покровск,
който е обект на близо половината от общите атаки по фронтовата линия 67 от 148. В Курска област украинците провеждат операции с 16 атаки, а руснаците са отговорили с 21 въздушни бомби. В Сумска област Украйна си е върнала 4 квадратни километра територия. Руснаците се прегрупират и в направленията Торецк и Часов Яр. В Лиманска област продължават ожесточени сражения. През последните 24 часа са регистрирани 67 въздушни удара, 109 управляеми бомби и 6500 артилерийски атаки от страна на Русия. Високопоставени руски офицери загинаха при удари с Хаймарс. При атака с Хаймарс в Курска област, Украйна е ликвидирала генерал-майор Михаил Гудков, заместник-командир на руския военноморски флот, заедно с още 10 морски пехотинци. Губернаторът на Приморски край потвърди информацията в Телеграм. Публикации сочат, че ударът е осъществен по време на церемония. Друг удар е засегнал щаба на 8 общовойскова армия, разположен в Донецк. В резултат са загинали командирът Руслан Горячкин и още 7 офицери. 4 са обявени за безследно изчезнали, а 9 са ранени. ТАСС съобщава за смъртта на Маноли Спилавов, дългогодишен кмет на Луганск, назначен от Москва. Той е бил убит при експлозия, извършена от жена самоубийца близо до дома му. А вие какво мислите? Напишете ни долу в коментарите. Благодаря ви, че гледахте актуални новини. Ако искате да научите повече за развитието на войната в Украйна и други важни събития в света, абонирайте се за канала и натиснете камбанката за известия. До следващия път!